Септември 1715, Париж. След смъртта на Луи XIV, регентът Филип Орлеански търси изход от дълга. Джон Лоу предлага план за банка и книжни пари. Май 1716, Банка Женерал в Париж започва да издава първите банкноти във Франция, осребряеми срещу монета. Доверието расте и плащанията се ускоряват. През 1717 се учредява компанията на Запада. Акции по 500 ливри, платими с държавни билети, обещание за 6000 заселници и 3000 поробени за 25 години. Декември 1718, банката става Роял. До декември 1719 акциите скачат от 500 до около 10 000 ливри. Треската обхваща Люкен Кампоа. На 5 януари 1720 Лоу става контролер на финансите. Ограничават се плащанията в злато, банкнотите стават законно платежно средство. На 21 май следва обезценка, доверието се срива. Декември 1720 Лоу бяга от Париж. На 21 март 1729 умира във Венеция. Урокът: книжните пари и монополите изисква доверие, обезпечения и граници.